Самоков сме. Тук дойдохме да видим едни две коли. Единия е Емел. С него ще започнем, друга дали няма да я разкриваме, още след малко ще я покажем. Ти ми изпрати снимка. Хубаво, да. Тя е истински автомобил. Нарочно не съм те питал за втората кола, да ми разказваш някакви подробности, за да ви на место да разберем истината. А Емела иначе, то това е най-слабия Емел. Да. 230, да. На ръчка ли е? На ръчка е, да. Значи не Емел, не Емел купе, само ръчка. И с комбинирана кожа, сигурно. Салона. Да, полукожен салон. Те повечето са такива. И мяре да се мятаме тогава, айде, да ни закараш при колата. Айде. От тук така ли? Да, или, да, да. Или некъде там да спрем? Да не преча на никой. Не, не спокойно. Тук е Емела, а втората, да, коя е отзад, обаче не се вижда, което е добре. Което е добре, има прах на нея. А вас, зрителите, дайте е така назад, да не видите отзад, това е колата. Елате, елате, още назад, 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 назад и е тук затъгала се скрийте. В принцип това е най-неинтересният Емел от всички. Но цената, която му иска момчето, е интересна, затова ще го огледаме. Ще го бъде ли? Клемата. Клемата? Да. Айде. Айде да видим. Тази му някакъв баща ми има. Така. Ето е всичко му е вързано. А, ето му. Я ходи да го пазиш сега. Е, мел на ръчка. Има люк, който не тече. Който е добре. Амортисьори също няма. И съединител е, смята също. Те, това са най-нетърсените Емели 230 по принцип. Най-нетърсените? Да. Еми, защото 2.3 най-слабия мотор на ръчка. Много работа има по него. Което е интересно, че има материал. Ще има обаче в един момент, че стане, че повече пари ще отидат да се оправи отколкото струва. Защото 230-ка те по колко върват? 4-5 можеш да вземеш горе-долу в хубаво състояние. Дайте да видим ония хубавец там. Къде се е скрил. Той какъв е? 3-5. А, дизел ли? За първо дизел. Аз се надявах някой да... 500 бензин. Добре, 500 бензин. 3,5 дизел. Чурбо дизел. Тя от колко време седи тук при вас така? Горе-долу паторта. А тя каква е историята? Историята е... Сега ще ти кажа. Значи, тарахме тази кола на прибиране от София. Знаеш, го правим участък. Изгасна. Сега дали е горим на помпа или нещо, нямам идея. Така и не съм ходил по майстори. Въртях докато падна акумулатора на диска да запали. Ракна в гараж и така се стана. И това е? Това коя година се случва? 15-16. Еха! С вакуумите, с
тия вакууми толкова хубава екстра, обаче и какви, са, какви проблеми създават, защото... Я дай да я снимам отвътре. Отвътре... Сравнително западено. Вода. Вътре, вътре е добре. Тя с документи всичко си е... Не, с генерално пълномощност. Аз с пълномощно? Генерално. В смисъл няма особени шумове като въртиш. Върти си нормално, само че не пак се шли се. Което ме обежда на мисълта, че нещо с горилната система нещо е дало фира няма. Едните, тия дизели... За какви пари говорим за... Предлагай, да, оферти. Ама, да си разбрахме пакет. За емейла, ама... Пакет с емейла и това. Искате да си освободите гаража? Да. 6 е много далеч. При положение, че не се знае от какво е. Е много далеч. Те 350-ки дизел. По-лоши са от 300-та, определено. Мотор. Да, ама те са такива, къде палят и върват, що годи, 3, 4, 5 максимум. Сега не говорим за тия, къде са барнати, значи, къде са идеални. Сте, която има тази кола, 9-10 минимум. Дали кола, която е в движение. Много жулена, отдраскана. Това няма. Салона, що годи, е окей. Много пари и миска. При положение, че не пали, сега верно мога да е нещо дребно, ама и тя е седела. 5 години е седела. 6 ли колко от 2015? 6 години е седела. Тая кола... Толкова неща ще има, които да се правят. Ява е, малко не съм. В принцип, то мотор е голем керен, той пука глави, кърмова. Аз здравствен не съм виждал от години. Все съм спукан и главите прегрева. Да. И той, според мен е много пари иска. Тя такава не палеща, според мен е повече от 2500 не би трябвало да струва. А колко искат? И той каза 6, нали? Ама и така го фърли във въздуха. В смисъл, едва ли ще е 6? Аз за 3 ще намерим палеща редовно за всичко. Нема... Много за 6 съм купувал 600 сел. 600 сел за 6? 600 сел за 5. На 4000 оригинални километри. А такива е класи, те ги свърнат хората. То мотор никой не го ще вади. Никой. Това просто отвратителен мотор. Ело един продаваха едно S500. За част, нали, нямаше префорене, но си имаше номера, гаражерски тръгни, всичко. Уникално за 2000 лева. Без криви врати, калници, без ръжди, без нищо вади. Хубава кожа с всичко. И просто това са много пари, човек. За такъв скрап. Еми и аз така си мисля, че прекалено много пари ще отидат за възстановяване. Само за мотора си имам. Ако е фира, мотора 4-5 хиляди ще трябва за час. Да, за този дизел, аз толкова с къпичи и глава, не мога намери. Здраво, да ужас. Добре, айде, мерси. Айде. Аз и за имейла също се надявах евентуално, защото цената му е добра. Дори за, нали, за този имейл, въпреки че този имейл, който го купи, той ще остава него, защото това да, сега не има продаване. Да. Стега си я карта. Да. Обаче и той има прекалено много неща, има за правене, те не са му ефтини и частите.
И фактически, аз не че нещо да ви обида, колите на такова. Фактически просто се получава, че да го вземиш, да го оправиш и може би ще излезе даже по-скъпо, отколкото те върват да си вземиш такъв в горе-долу чително състояние на някакво, да. Така че се откажем от предложението. Благодаря ви все пак, че бяхте колите. Мерси много. И успех с продажбата, нека може да дойде да ги вземе. А, сега ще изгледам някакви. Винаги има. Аз се... Той ще изкара 10 000 лева от тия две коли. Не бе, той човека, виж, че той е склонен да я даде по-ефтино, обаче не е склонен да я даде, да я подари. За разбираш. Да, за без пари. Не му се иска да я даваш. Тая кола все нещо струва, разбираш ли, все някакви пари струва. Въпросът е, че да я направиш, да я ремонтираш. За емейла мисля, че беше ясно изобщо всичко, как стоят нещата. С тази S-класа, тя по купето е здрава, всичко е хубаво, вътре салона запазен. Мисъл, имаше протъркано, обаче това може да се направи. Обаче с този двигател, вие чухте какво каза ланката. Този двигател, това е най-кофти двигател. И за колко трябва да я даде? Той трябва да я даде за 500 лева, за да я вземе. Дори с 1000 лева да я вземиш, това е някаква лотария, разбираш? Mm-hmm. Защото вземиш, дори за 1000 лева вземиш ли я, почнеш да правиш ремонт, да купуваш части, да такова, като ти стъпи 5-6 и ти след това ти... Евентуално ще я продадеш пак за същите пари, за 5 и за 6, обаче ще трябва да потърсиш кой да дойде да ти я купи. Тия къде са с големите двигатели, те ги взимат. Аз се надявах, е това точно различи, гаража, цялата кола в прах, забравена, такава скрита перла. Ама... Такава 500 скрита перла, според мен няма никъде. Не бе, некъде в някой гараж може и да има. Германия, дойде и тука. Ма дори и тука бе, дори и тука, знаеш какви хора има. Ако имате вие някаква кола, е такава в прага, в гаража, мога да дойда да я видя и ако си заслужава, ще я взема. Или пък ако имате някаква кола, която искате да продадете по-ефтино от пазарната и цена, също мога да я взема, защото ми трябват някакви интересни коли за видеята и така. Добре, този път ударихме на камък, обаче другия път може да излезне и нещо ценно. Не, може би се получи интересно, ще го видя след като го монтирам. Това стана като тия по Discovery и с аукционите, дето отварят едни гаражи вътре. Да бе, аз точно такова исках, разбираш, аз затова не го разпитвах каква е колата. Да. Исках да дойдем и да видим с надеждата, че ще е някаква такова, тя се оказа кофти, ама хубавото в случая е, че гаража не сме го купили. Така че просто се разкарахме тук до Самоков. Добре, абонирайте се за следващи видеа, за да гледате в канала. Инстаграма ми е тук, там пускам някакви снимчици и така нататък. И това беше за днес. Предлагайте си колите само в Инстаграма, на друго место не ми пишете, изпращайте снимки и ще се видим другия път. Чао!